Значи, мъжът ми наистина готви в интерес на истината. И аз съм благодарна, защото по този начин има възможност да се докосват наистина автентично до някакви неща, които те просто му идват, защото те му идват естествено. А вие казвате ли това? Ами ние се срещнахме с него на едно барбекю, ако щеш ми за четвърти националния празник на същност. Епиконите! Може ли един дървен стомак да развали една вълнуваща първа среща? Знаеш какъв е правил стомаш? И какво? И само се обръщам и много деликатно към сервитьора. Може ли да му? И той, моля! И още! Нана стига до просветление, което може да заведе българо-британската дружба на ново ниво. Това е голям пропуск от моя страна, че до момента аз не съм дала на Джон коза. Гръбнат живот. Системата. Втори 20 часа. Доброто е въпрос на избор. Да създаваме всичко с внимание и към съдържанието, и към формата. Свърши ли си решката на тартата? И още. Лакер, изпълнени с добро. Ретро е да караш колело без скорости. Ама е трудно по баира нагоре. Ретро е да снимаш на него.